Здравейте, приятели! Аз съм акваристът от България. Днес ще разгледаме една от най-красивите и грациозни риби за домашен аквариум – скалариите. Ще ви разкажа всичко за тях, видове, поведение, как да ги гледаме, храни и дори размножаване от дома. Скаларите идват от Южна Америка, основно от Амазонка и прилежат и реки. Те живеят сред гъста растителност и се адаптират към тихи водоеми. Водоеми с мека и богата на хранителни вещества среда. В природата скаларите са хищници, но малки водни хищници, но всъщност така консумират растителна храна. Тялото им е високо и е с издължени перки, което ги прави една от най-елегантните риби за аквариум. Няколко полярни вида с вариации. Класическа сребърно с черни вертикални ивици, венецуелска, златисто-оранжеви оттенъци, мраморни, шарени с уникален рисунок, албино, светли с черни очи. Всеки вид е красив и има своите особености. Скаларите са социални риби, но обичат да са в група от поне 6-8 риби. Те образуват иерархия. По-силните риби определят територията си, а по-слабите се движат около тях. Важно е да наблюдавате групата. Понякога рибите изграждат двойки за размножаване и демонстрират териториално поведение. Забележително е как взаимодействат помежду си, гонят се, плуват заедно или пазят яйцата и малките. За скалариите е нужен аквариум 120 литра с височина минимум 50-60 см. Заради дългите перки водата трябва да е мека до средна твърдост, pH 6,5 до 7,5, температура 24 до 28 градуса. Много важни са растенията и укритите. Скаларите се чувстват най-добре сред висока растителност и скривалища. Силната филтрация е задължително, както и редовната смяна на част от водата за поддържане на чиста среда. Скаларите обичат гранули, жива замразена храна, както артемия, дафния или микрочервии. Дава им се малки порции 2-3 пъти на ден, за да не замърсява водата. Важно е храната да е разнообразна за красиви цветове, правилен растеж. Също така наблюдавайте поведението им. Ако някоя риба не се храни или изглежда отпаднала, проверете водата и храната. Скаларите могат да се размножават в домашни условия. Двойката избира листо или камък за хвърляне на яйца. Родителите внимателно пазят яйцата, почистват ги и след излюпването на малките продължават да ги защитават. Малките растат бързо и се движат като малки танцори между растенията. Истинско удоволствие за наблюдение. Няколко важни съвета. Поддържайте стабилни параметри на водата, избягвайте агресивни риби, които могат да наранят перките им. Редовно почиствайте аквариума и сменяйте част от водата. Наблюдавайте поведението на група скалари. Скаларите са чувствителни на стрес и променлива среда. Скаларите са елегантни, грациозни и социални риби, което правят всеки аквариум жив и красив. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала, натиснете лайк и ми кажете в коментарите. Вие имате ли скалари у дома?